Строителството на регионалното депо за отпадъци край село Ракитница трябва да започне през март, коментира заместник кметът Йордан Николов. Очаква се до тогава общината да придобие безвъзмездно собствеността върху Държавния горски фонд, който влиза в терена на новото сметище. До края на януари приключва обществената поръчка за изграждане на сепарираща инсталация, която да намали количеството буклук, депониран на новото съоръжение. 10 месеца ще е самото строителство и няколко месеца гаранционен срок, който фирмата ще има да отстрани нередностите. Евентуалните нередности, да. Това означава ли? Какво означава, че 2015 трябва да имаме? Юли месец 2015 официално трябва да имаме депо. Надявам се началото на 2015 година това да е факт. Две фирми са подали документи за участие в обществената поръчка за избор на концесионер по чистотата в града. Сред тях е бившата Нелсън чистота, но не и тази, която в момента временно се занимава с сметосъбирането в общината, каза още Йордан Николов.